Здравейте, приятели! Аз съм Слави и днес случайно попаднах на първото видео, което някога съм редактирал или едитвал. Става въпрос за мен и един мой приятел, с който караме джетове в Слънчев бряг през 2015 година. Изкопах го в един мой YouTube канал. То беше блокирано във всички държави поради музикални авторски права, но 2015 аз нищо не съм разбирал от YouTube и съм си го лепнал така. Както и да е, не можах да намеря оригиналния файл, така че съм го презаписал от YouTube и затова качеството не е топ, от сега ви предупреждавам. В самото видео ще виждате едни букви С и А, съответно Слави и Андреян, който прави пируетите в момента. Примерно, ако пише С, пируетите ги правя аз. Ако пише А, пируетите на джета ги прави той. Това е много, много интересно и беше аз самия да го изгледам. Реших да го споделя с вас и да видите една моя страна, която обича малко по-екстремните моторни спортове. Това е, надявам се да ви хареса. Ако е така, ударете по един лайк и не забравяйте да се абонирате за канал ни, защото скоро стигаме 300 000 и ще имаме сериозен гивоей. Така че, приятно гледане!
как стана! Не знам как стана това, не знам как стана това, че си казвам. Не знам, завъртях се, защото снимам и дом. Добре, бе. Много, виж как се лъжка.
усетиш до къде може. Я, хоръчка и това е. Сега се прави. Michael Phelps. Браво, Michael Phelps. Какъв крол, какво нещо.